Поздравът найден за баща си Лалио, който 25 години е бил в Гърция, майка си Мария. Брат си Илия, малкия си брат Ивалин, жена му Пепа и снаха му Янислава. И племенниците му Лалио и Найденчо. За брат му Реджо, сестра му Надежда и зетя от малка Бресница Георгий. Зад Вальо преуспял мъж стои, неговата красива жена Мария. Зад Вальо преуспял мъж стои, неговата красива жена Мария. Обичам си жената Мария, обичам си децата. Обичам си жената Мария, обичам си децата. Обичам си Лалио живота и си правя кефа. Обичам си Лалио живота и си правя кефа. Парите са в мен, да, имам хубава жена. За Вальо преуспял мъж стои, неговата жена Мария. Зад Вальо стои неговата красива жена Мария. Обичам си жената, обичам си децата. Обичам си жената, обичам си децата. Зад гърба ми говорят втори, трети и пети. Зад гърба ми говорят втори, трети и пети. На пук пари им давам и устата им затварям. На пук пари им давам и устата им затварям. Зад Вальо преуспял мъж стои неговата красива. Зад Вальо преуспял мъж стои неговата красива. Обичам си жената Мария, обичам си децата. Обичам си Лалио живота и си правя кефа. Обичам си Лалио живота и си правя кефа. Парите са в мен, да, имам хубава жена. Алелелелелеле, парите са в мен. Да, имам хубава жена. Алелелелелеле, парите са в мен. Имам хубава жена. Поздравя от Найдей за неговото семейство.